Оп, оп! Айде! Падна! Падна! Дай! Браво, браво, браво! Оп, оп! Оп, оп! Притаване! Оп, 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 оп! Внимавай! Чакай! Не! Това само това! Само това прасе! Чакай долу при тебе с тия младите кучета. Припот. Какво викаш? Аз гърмях на това ли? Не съм го ударил сигурно. Айде! О! Ако не се разма 100 метра, ще остана. Да. Дай. Чакай се надърват кучета. Дай не стане, че не мога да гърма вече. Що? Това е пълно с кучета. Давайте, Жоре! Жоре, върти напред! Върти, че имам прасето отпред! Аз оставам тука! Добре. Чакай ги вие тия, тази малата, тук ли? Ако слушаш, ще направя клип. Аз не имам, аз. Добре. Ай се минай. Ти един път, тук къде го такова, тук съм го плеснал и аз. Той ли? Или не, или с това, не. Ще го видим после. Честито. Честито. Вулканка, а? Да. Вулканка. Ще въззвоня моя малкия. Дай! Айде! Чакай. Оставай тук. Чакай да напред. Оба не го тъма. Дай, бандит! Дай, бандит! Ай, тука! Дай! 70 кила. Там 80. Без 70. Ме добре. Поне малко тако. Малко се нахъсат кучетата. Имам прасет още. Има още прасет.